Приятели, здравейте! Днес ще си говорим за Карибияна. Това е нейният псевдоним. Радосвета Аврамова е нейното име. Тя пише в блог и е писателка на новото време. Има 4 издадени стихосбирки, които можете да намерите в линка в описанието. Приятно слушане! Траяна на балкона. Здрачава се вече и всичко е в люляци. Уха е на пролет, на дъжд, на любов. Човеците крачат по тесните улици. Траяна ги гледа от своя балкон. Небето потъва в лилаво и после избухва в оранжев екстаз. Траяна танцува, красива и боса. Тя слуша латино джаз. Никой не вижда, освен цигуларя, от близкия нощен бар. За малко се влюбва, но после забравя. Траяна отново танцува сама. Ще те сънувам тази вечер за последно, а после ще забравя как се казваш. Ще вляза тихо в своето безвремие и няма да поискам да изляза. Амнезиите много ми отиват, особено когато са ми нужни. Сега рисувам спомените в сиво и лъжа, че не помня. Просто лъжа. След малко е последната ни среща. На сън, разбира се. На сън съм само. А ти дори на сън не ме поглеждай, защото ще поискам да остана. Отдалече. Бездомно ми е и съм страшно ничия, изгубена като монетка сред треви, разплакана от тихо непреглъщане, с угаснали от необичане звезди. На тебе кой ти каза, че ми липсваш, или сърцето ти само разбра? И твоя глас нахлу през телефона, прорязвайки тъгата на нощта. Прегърна ме с думи, стана шепотни. Луната на усмивка заприлича. Сега заспивам, свита на кълбце, изтоплена от твоето обичам те. Това, приятели, е всичко за днес. Надявам се стиховете, които съм подбрала, да ви харесват. Желая ви прекрасен и вълшебен ден. До скоро!